Здравейте, казвам се Стоян Бараков, един от основателите и организатори на It's Alive Horror Film Festival, който тази година осъществява своето второ издание. Жанра поставя определени предизвикателства пред нас при комуникацията ни с ключови партньори, тъй като, за съжаление, откриваме, че все още има определени предразсъдъци към хорора като жанр и всъщност от нас зависи да се справим с това. Друго сериозно предизвикателство е всъщност да накараме хората да предпочитат да дойдат на кино, за да гледат хорър филм, пред всички други възможности, които имат за забавление. Аудиторията, която се интересува от хоръра като жанр, обикновено не съвпада с тази, която по принцип ходи на филмови фестивали. Така че за нас сериозно предизвикателство е да докараме тази специфична аудитория на филмов фестивал и да им кажем: ето тук ще гледате хора, ще се забавлявате и ще го предпочитете пред това да гледате на платформа или всички други възможности, които имате. Тук ще получите изживяване, което ще бъде доста по-автентично. Тази година имаме няколко основни теми. Първата е свързана с творчеството на Дейвид Кроненбърг. Тази година ще покажем два негови филма в рамките на една ретроспекция. Мухата и Видеодром. Втората ни основна тема тази година е смесването на хоръра с комедия, като два жанра, които според нас функционират много добре заедно и въздействат на публиката по много сходен начин. Тази тема е представена най-вече от конкурсната ни програма, в която сме селектирали няколко заглавия, които са много подчертано комедийни, освен страшни. Вълнуваме се за официалната ни селекция, най-вече всичките филми от официалната селекция, тъй като сме ги избирали с много ентусиазъм и най-вече няма къде другаде да се видят тези филми, освен на нашия фестивал към момента. Също така се вълнуваме за филма, който е на откриването ни, Одити или Странност, който за нас е един от най-добрите хорър филми през изминалата година. Много сме щастливи да селектираме и тази година български филм в конкурсната си програма. Филмът е She Was a Witch, който е много интересна анимация. Ние най-много се радваме да селектираме български филми и да подкрепяме български творци, които предлагат оригинални, интересни теми. Това е територия, която е доста неизследвана към момента. Има доста малко представители на хорър жанра в българското кино. Смятам лично аз, че една доста така плодородна почва за това може да бъде намерена в българския фолклор, който е освен така много красивите си сюжети, е характерен с много мрачна тематика на моменти, така че мисля, че може да се намери вдъхновение в него. Процесът на селекция е доста субективен като цяло. Основното, което ни води, когато селектираме филмите, е как те са ни въздействали на лично ниво, на нас, на екипа, който селектира филмите. Ако един филм ни е изплашил, разсмял или ни е повлиял по какъвто и да е начин, ние решаваме, че трябва да го споделим с колкото може повече хора. Със сигурност за мен най-важното за един жанров филм е атмосферата. Възможни са компромиси с всички други аспекти, но атмосферата е това, което ни въздейства на по-дълбоко ниво. Бих казал, че публиката ни е много разнообразна, имаме хора от всякакви възрастови групи. Бяхме много щастливи да видим много млади хора. Бихме искали да се разраснем по отношение на броя прожекции и през тази година виждаме точно такава тенденция. Имаме значително повече прожекции, отколкото през миналата година. Смятаме да продължаваме по този начин. Относно форматите, ние се опитваме всяка година да експериментираме с формати и да показваме на нашата публика събития, които са различни. Миналата година имахме интерактивно кино, например. Тази година сме подготвили доста събития като лекции, дискусии. Следващото ни издание до година планираме прожекции в Пловдив и може би други градове.
Това, което ме плаши, са не свръхестествени неща. Намирам създанията в хорър филмите като въздействащи и вдъхновяващи по някакъв начин. Мисля, че истинско изкуство и артистизъм да създадеш едно истински плашещо хорър чудовище, но лично мен по-скоро не бих казал, че ме плашат.